За премиерата на операта Дон Жуан ще говорим в следващите минути с Вилияна Вълчева, младия диригент, който за първи път дирижира в родния си град, и баса Деян Вачков, който в понеделник ще се превъплати в ролята на Дон Жуан. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Радвам се да ви посрещна при нас, да поговорим за операта, която векове наред привлича страшно много интерес, внимание от страна на както на публиката, така и на хората, които се грижат за нейното съществуване. Как се стигна до Дон Жуан и може би към дамата Пъру, какво е усещането да работиш в родния си град? Това за мен е много голямо щастие и чест да работя тук. Бях поканена от майстор Борислав Иванов за тази премиера. Преди това истинският ми дебют беше в Трубадур миналата седмица. Много съм доволна и съм просто много удовлетворена, че съм тук в момента. Състава е страхотен. Работим с изключителни певци, много добър оркестър и не на последно място, което според мен е много важно в сътворяването на една нова продукция. Един страхотен режисьор в лицето на Александър Текелев. Имате много изяви пред чуждестранна публика. По-различно ли е усещането, когато сте в България, във Варна? Аз, тъй като заминах много малка, на 18 години от тук, от Варна, за мен най-различното е, че репетирам на български език, защото като диригент за пръв път съм се проявявала само в чужбина. И преди 3 години за първи път бях в Русе, там дирижирах и сега де-факто това ми е за втори път. И усещането е различно, защото хората са различни. Както има една българска поговорка, кръвта вода не става. Просто е по-различно. А какво е усещането да си Дон Жуан? Ами, за мен това ще бъде дебют всъщност в ролята. Сега съм участвал в други роли от операта Дон Жуан в Мазето и в Лепорадо до този момент. Всъщност си Дон Жуан е приятно. На сцената мога да си позволя да правя всичко. Неща, които примерно в живота малко или много някои задръжки ми въздържат да го правя. Така че там мога действително да се отпусна и да се опитам да вляза в кожата на Дон Жуан и да бъда такъв на сцената. Аз вече пея в Варна от близо от една година. Не ми е за първи път да пея тук. Така че винаги е голямо удоволствие и тъй като аз съм от София, но вече съм женен от 5 години за Варненка. Ме смятат за Варнен, защото казват, където жената, там е дома. Там е и родата. Така че, да, се чувствам от дома сравнително. Чувствам се спокоен. Приятно ми е винаги да пея тук. Публиката е много хубава. Винаги се надявам да се пълни все повече и повече. Има прекрасни колеги, както каза Виляна. Тя самата е прекрасен диригент, който се надявам да направи една огромна кариера в бъдеще по всички международни сцени. Какво е усещането да си ръководен, дирижиран от жена на сцената? Приятно е, особено когато е хубава жена като не е. През вашата призма, как е да си жена диригент? Не са много жените диригенти. В чужбина стават все повече и повече. Но, че е мъжка професия, е така. Да си на пулта или жена, или мъж, няма абсолютно никакво значение. Според мен, пола абсолютно никакво значение няма. Един диригент трябва да бъде много добре подготвен, да знае какво иска от оркестъра, от певците, както е в един театър, в операта. И да знае колкото се може повече, да бъде много компетентен и да има много специално отношение към всички, тъй като диригента зависи от оркестъра и от певците. И ние зависим от диригента. Да, работата е просто взаимна. Работата е просто взаимна и винаги гледам, нали, се опитвам да създавам една приятна атмосфера за работа в оркестъра, както и с певците, за да има добри резултати.
Стрикна ли сте в работата си? Говорихме преди малко, че в точно определено време, след малко трябва да отидете на репетиции, да не е прекалено късно, да не е в последния момент. Какво е необходимо, за да бъдеш наистина добър? Освен тези качества, лично за вас. Това е да си стриктен на първо място. Според мен един диригент, както и певец, така и оркестрант, не бива да закъснява. Преди репетиция трябва да бъде разпят или разсвирен, или диригент трябва да знае точно откъде ще започне репетицията, за да не се губи време. Времето е малко, а работата е много. Както при Моцарт, това е едно изключително трудно произведение. Изобщо всичко от Моцарт. На днешно време интерпретацията на Моцарт е доста трудна и затова се изисква много време. Аз специално гледам винаги да съм така половин час преди репетицията или в залата, или в театъра, за да бъда, да не бъда запахтяна да идвам в последния момент и да бъда съсредоточена. Труден ли е за изпълнение Моцарт, наистина? Да, много е трудно. В началото се смята, че трябва да се дава така на млади певци, но според мен, за да изпееш правилно Моцарт, трябва да имаш доста опит. Защото там всичко е така чисто поставено, специално за пеенето говоря. Но и мисля, че и при инструменталистите така. Казвали са много пианисти, инструменталисти, че всичко изглежда просто музичката, но всичко е толкова отворено и се вижда ясно от слушатели, от публиката, че всяка малка грешка изпъква. Толкова явно, че няма как да не я видиш. Подлежи ли на сериозна интерпретация Моцарт? Дон Жуан в случая. Всичко подлежи на сериозна интерпретация. Няма значение. И ние сме... Специално диригента е адвокат на композитура. Просто трябва да е колкото се може по-автентично, защото... Специално за Моцарт има много научни изследвания. Нали, специално за Дон Жуан пък са изписани книги, статии, какво ли не. Много големи специалисти, диригенти на 20 век, които са изучавали специално неговите опери, симфонии и така нататък. Специално за Моцарт това е много важно, защото, както каза Диан, абсолютно нищо не може да се скрие. Но винаги трябва да интерпретираме през нашата призма, разбира се. Да. Трябва да спазваме нотите, това, което е написал автор, абсолютно стриктно, но въпреки, че го спазваме между артист и артист, винаги се усеща разлика. То мина през твоята душа, през твоето сърце. През твоя ритъм на сърцебиене, както при диригенцията, примерно се усеща малка разлика в темпата на някой, малко по-бързо, малко по-бавно. Това вече може да се интерпретира и това е до някъде и избор на самия диригент. А ние певците също понякога има някакви изисквания, специално в ариите си, където може да примерно да усещаме даден ария, че ни е по-трудно да изпълним по-бързо или по-бавно, тогава се координираме с диригента и успяваме да достигнем до едно общо решение. Разбира се. Това са много интересни неща от кухнята, за които голяма част от публиката не си дават сметка. Аз също за тези детайли не се бях замислила. Имам приятелка, която е виолончелистка в операта и си спомням преди много години говорихме с нея. Ми беше странно, че класици могат да бъдат интерпретирани. Аз си мислих, че там всичко трябва да е точно така, както е написано и няма мърдане от там, но... Еми, ние не сме роботи. Всеки нещата, да. Има различно усещане. Разбира се, но то трябва да е в рамките на това, което е оставил композитора. То затова е интересно изкуство и е наживо. Даже от когато се изпълнява от един човек, всеки път е различно. И затова един човек може да се види в една роля много пъти и пак да ти бъде интересно. Енергиите са просто различни. Да. Както един диригент застане пред оркестъра, дирижира едно произведение, след него, ако дойде втори и дирижира същото, то няма да звучи по същия начин. Но всеки се стреми да следва нишката. По-взискателна ли е варненската публика? Да ви питам, този въпрос го задавам на абсолютно всеки един артист, независимо в кой жанр се изявява. Не бих казал, че е по-взискателна. Публиката навсякъде е общо взето иска да чуе нещо хубаво и когато и се предостави това нещо хубаво, тя е доволна, щастлива, тръгва си заредена с енергия и обратното. Когато не се получи така добре, има повече грешки, не е изпипана работата. Въпреки, че не всички хора разбират от музика, тези неща се усещат. Точно така. С просто ухо може да се разбере дали е хубаво или...
не много добре. А има ли нещо, по което се различава работата ви във Варна от всички други ангажименти в чужбина, които сте имали? Тук е просто много по-интензивно. Човек идва за, да кажем, за две седмици, всеки ден има репетиции. Би казал, че работим доста по-приятелска така, обстановка. Точно. Работата е много по-леко за артистите. Сега имахме страхотни репетиции режисьорски, тъй като те трябва да падат, да стават, да излизат, да влизат, смешни ситуации. И това нещо страшно много разтоварва, а в същото време се помага много на работата, защото има една страхотна позитивна енергия. На Запад нещата са доста по-стресиращи, защото там всичко се гледа из конец, интересите са големи, парите са много, конкуренцията е много голяма и работиш през цялото време, първо в едни много по-дълги периоди са репетициите. И се чувстваш доста по-така притиснат и стресиран всеки един момент да не объркаш нещо. Докато тук не казвам, че се остава с лека ръка грешките да минават. Но когато един артист работи в специално за певец и говорено и музикант, я смятам, че са така, когато работят по-спокойно, те успяват да дадат по-доброто от себе си, защото най-малкото при певците, когато се притеснят много, дишането им се качва тук и те вече не могат да дишат дълбоко и да изпълняват тези дълги фрази и са силно изпяти, както трябва да бъдат изпяти. Оттам страда самото качество на пеенето. Точно така. Ако един диригент се разсея, за момент, какво се случва? О, не, не трябва да се разсейва. Не трябва да се разсейва. Питайте ни нас какво се случва. Не трябва да се разсейва в никакъв случай. Защото... Стават разминавки между оркестър, между певци. Просто... И неприятно. Неприятно е, наистина. Певците, когато са сигурни в диригента, мисля, че ви сте сигурни, разчитат на него. На всяко подаване, на всяка нова фраза, особено когато, да кажем, 2-3 листа не са пяли, а са на сцена и музиката върви, отново трябва да бъде подадено, в никакъв случай не трябва да се разсейва диригента. Просто там всичко... Дори певеца да направи някоя грешка, диригента е длъжен по време на спектакъл да направи така, че работата да продължи. Да. Дирижирате ли така добре живота си? Мисля, че да. Мисля, че да. Удовлетворена съм от всичко, което правя, от което имам. Благодарна съм на Бог, че сега съм тук, че също живея в Швейцария. Там също много добре се живее. Имам също много хубава работа. Мисля, че се справям добре. Голяма отговорност ли е да бъдеш добър изпълнител, оперен изпълнител? Сравняват ви с така утвърдени имена вече в оперното изкуство, новия Борис Христов ви наричат, още преди 12 години. За мен е голямо възкатство, като ме сравняват с тези наши големи баси, с Гюров, с Борис Христов. Аз смятам, че всеки артист има своя собствен път и своето ампула и... Всеки с различен тембър, по различен начин спее. Така че надявам един ден да могат и мен хората така да... Мисля да стана толкова добър, че един ден да ме сравняват и по-моите певци с мен. Ще ми бъде много приятно. Може ли млади хора като вас, талантливи, доказали се в чужбина вече? Мисля, че мога спокойно да го кажа, защото аз тук имам, уважаеми зрители, едни дълги и такива списъци с наградите на Деян Вачков, с местата, на които е учила гостенката ми и където се е реализирала. И въобще... Няма намерение сега да ги изреждам, защото няма да остане време да си говорим с вас. За всеки, който се интересува, може да види в интернет. Да. Вече интернет казва всичко. Да, това е едно необятно пространство за информация. Но могат ли такива млади хора като вас, които вече са се реализирали в чужбина, за които чужбина не е някаква заветна мечта, да се случи нещо, което да ги предизвика да останат в България? Да се върнат, да останат в България? Да останем само в България. На този принцип за артиста не е хубаво да се седи на едно място. Хубаво е да се пътува по различни театри, защото всеки театър и всеки оркестър ти дава, те обогатява.
Така че не е хубаво да се затвориш само на едно място за дълго време. За известно време може. Но по принцип това, което, разбира се, всички знаят тук в България, е, че изкуството куца много здраво. Не се отделя достатъчно пари, няма спонсорство, няма измислени закони за облагодетелстване на хората, които дават пари за изкуството, както е в чужбина, примерно, да бъдат освободени от данъци, в известна брой данъци, не от всички данъци. Това би могло да помогне много на изкуството в България, да напълни, да дигне още повече качеството на изкуството. Не говорим само за музиката в момента, но то важи за всички сфери, общо заето така. И това е за мен начинът, по който могат нещата да потръгнат напред. Ще се напълнят и повече зали, ще направят по-хубави зали, ще има повече конкуренции между оркестранти, между певци, качеството ще се дигне както на запад и всичко ще си тръгне както трябва, но това не са неща, които зависят от нас, това зависи от политиците. И също така, те куцат според мен от много дълго време. Аз вече, както казах, аз не живея много дълго време тук и наистина сега по този повод, че майстор Борислав Иванов и госпожа Даниела Димова поканиха, съм тук. Иначе по това време на годината никога не съм била. И както знаете, аз специално винаги съм очаквала тук театрите да имат някакви частни спонсори, банки, частни лица. Например, в Швейцария всеки един театър има стотици частни спонсори. Затова и толкова добре се развиват. Не казвам, че певците са по-добри, защото тук... Просто като политика за държане. Тук има един букет от млади певци, които са на световно ниво. На това, което аз съм слушала в чужбина... Тук нивото е изключително високо и е много жалко, че няма средства. Просто липсват, така бих казала, елементарни неща, които биха спомогнали изключително много за напредъка на... Не на самата работа като квалитета на... Как да се изразя? На позицията в обществото. На позицията в обществото, точно така. То влияе на всичко. И върху квалитет. Да. Понеже напоследък много се коментира така като нова политика на правителството в образователната и културната сфера да се върнат, защото знам, че на времето е имало такива програми, да се върнат децата в салоните. Тоест да има организирани от училищата посещения на театър, на опера. То така е на Запад. За да създаде тази култура. Точно това искам да разбера. Дали това нещо се случва регулярно? Значи аз работя често в операта в Люцерн и трябва да ви кажа, че за 6 седмици, които да се дават на един режисьор да постави една нова продукция, всяка седмица идват минимум 2 пъти в седмицата огромни класове ученици, малки и големи, за да видят ние какво правим. Драматурга на театъра обяснява за произведението, обяснява за композитора, обяснява в каква епоха се е писало, защо се е писало, дали имат други не мога да се изразя, създатели за това произведение. Изобщо цялата информация, която е необходима, се дава на тези деца и това са ни бъдещи музиканти, бъдещи изпълнители. Много от тях се интересуват след това. Аз съм започнала да дирижирам хорове, непрофесионални, да кажем... Само микрофона. Извинете. Войнишки или духови музики и така нататък. И това нещо толкова е развито. Във всяко едно училище има клас за духова музика, във всяко едно село има хор, има оркестър, има навсякъде. Музиката е просто страхотен приоритет. Много далеч ми се струва някак си това да се случи у нас, но пък не трябва да губим надежда. Да поканим още веднъж нашите зрители на Дон Жуан. В кой ден, от колко часа на сцената на операта във Варна, разбира се? На 24 февруари от 6 часа
много малко билети се остане, така да. Че побързите. Побързайте. Благодаря ви много за това гостуване. И ние ви благодарим. Няма да говорим повече, за да може да стигнете на време за репетиции. Пожелавам успех и в рамките на тази опера, която ще представите Дон Жуан и за в бъдеще в професионалната ви реализация и в личен план, разбира се. Благодаря. И на вас благодаря. Успех. И аз желая успех на новата продукция на Варненска опера, на Дон Жуан. И благодаря още веднъж. Използвам ефира да благодаря за поканата от цялото ръководство.